Здравейте, уважаеми зрители! През 2008 година в Париж направи премиера концепция, наречена Орландо. Миналата година, пак там, видяхме серийният автомобил. Ето го, това е Шевролет Орландо. Автомобил, който е в нашите ръце за 4 дни, с правото да навъртим колкото километри поискаме. Пускането на пазара на първия си семейен автомобил Шевролет отбеляза по достоен начин 100 годишния юбилей на марката. Орландо е построен на платформата Delta 2, използвана от седана Круз и е предназначен преди всичко за пазарите в Европа. Дългия си преден капак, с високото си челно стъкло и с предпазните пластмасови елементи Шевролет Орландо прилича едновременно на ван и на кросовър. Голямата емблема с стилизирана жълта папионка, монтирана върху лентата, разделяща на две решетката пред радиатора, не оставя никакво съмнение от коя марка е новия автомобил. Новата радиаторна решетка и новите фарове придават не толкова свиреп вид, колкото имаше концепцията. Снижаващият се покрив, стръмно издигащата се назад под прозоръчна линия и прогресивно намаляващата площ на страничните стъкла придават на Орландо динамично излъчване. Големите двуцветни стоп светлини са разделени на две части от петата врата. Разположените в централната част на задната броня светлини за мъгла и за заден ход осигуряват на автомобила много по-ежедневен вид. При концепцията аспухът беше интегриран в бронята. Тук той е скрит под бронята. Въпреки че платформата е една и съща, габаритните размери на Орландо се различават осезаемо от тези на Круз. Багажникът е 89 литра при 7 места, 454 литра при 5 места и 1478 литра при 2 места. Големите 18-цолови колела на концепцията бяха заменени с 17-цолови, но за това пък бяха запазени пластмасовите предпазни елементи по броните, по вежите на калниците и по праговете, които повече подхождат на един кросовър. Първото предизвикателство към него е преминаване по улицата на Стария град. Точно тук, по кълдарама, ще може да разберем какво окачване има новия автомобил. Дългото междуосие и сравнително широката следа осигуряват на автомобила добра стабилност на пътя, а при преминаване по кълдарамените улички в Пловдив най-добре се усеща това, че автомобила не подскача на всеки срещнат камък. Шума от дизеловия двигател е удивително малко. Но нека не забравяме, че това все пак е автомобил от клас MPV, предназначен за ползване от семейството, предназначен за ползване не само от възрастни, но и от деца. Месец май успя да ни предложи слънце и дъжд. Тоест успяхме да пробваме Шевролет Орландо както на сухи, така и на мокри пътища. Орландо и Круз имат едно и също окачване. Независимо Макферсън отпред с хидротампони и полунезависимо тросионно отзад. Тук обаче настройките са направени за малко по-твърда возия. И в това има смисъл. Седемте места в салона предразполагат към сериозно натоварване, което при по-меко окачване би довело до нестабилно пътно поведение.
По време на теста обелязахме факта, че въпреки по-голямата си височина, Орландо стои на пътя стабилно и взима завоите като по релси. Кормилното управление е съществителен към скоростта сервосилвател. Орландо изпълнява безропотно всички команди, подавани от волана, и поведението на автомобила на пътя е стабилно и напълно предвидимо. Едва над 100 км в час в поредица от завои в планината се появява лека инертност, но там тези скорости са забранени от закона за движение по пътищата. Спирачната система на Орландо е идентична с тази на донора Круз, задвижван от същия двигател. Вентилиран е 300 мм дисков пред и 292 мм плътни отзад. Серийно се монтират сервосилвател системи ABS и EBD. Още в базовото оборудване има ESP, 6 въздушни възглавници, пълен електропакет и климатик. Седалките от втори и трети ред са разположени амфитеатрално, а многобройните места за поставяне на дребни предмети и багаж, включително зад панела на аудиосистемата, помагат за приятното и спокойно пътуване. Типично за всички представители на клас MPV и Chevrolet Orlando предлага достатъчно място за багаж. А при нужда? Много лесно. Автомобилът може да стане 7 местен. Седалките, които се прибират в пода, образуват равно товарно пространство, на което лесно може да бъде събран необходимия за пътуване багаж. Тестовия Chevrolet Orlando беше оборудван с 2-литров Common Rail Diesel с мощност 163 конски сили. Той е 4-цилиндров с турбокомпресор и интеркулър. Скоростната кутия е 6-степенна автоматична с възможност за ръчна смяна на предавките, а задвижването става на предния мост. По време на теста имахме възможност да пътуваме в различни пътни и климатични условия. Лично се уверихме, че Chevrolet Orlando безропотно се ускорява от 0 до 100 за 11 секунди, а за максималната скорост на движение по разбираеми причини се доверяваме на данните от завода-производител – 195 км в час. След пропътуване почти 1000 км без дозареждане, осъзнаваме, че данните за разход на гориво са посочени много коректно.